Здравейте, казвам се Валентин Веков от фирма Bonita Ефект Варна и ще ви представя няколко продукта на фирмата Пава Резини, които ние предлагаме на българския пазар. Както на всеки обект първо се започва с грундирането на основата, така ще ви представя нашите грундови, които предлагаме. Това е еднокомпонентен грунт Bogo, който се използва за микроцементи, когато се правят в вътрешни помещения, сухи помещения на стени, еднокомпонентен, перфектна адхезия и много здрав. Следващия грунт, който се казва Unico, това е грунт, който е с кварцови частици вътре и се използва най-често в бани върху стари керамични плочки, когато се монтира микроцемент. Просто този грунт без да се шлайфат плочките, не е нужно да се шлайфат, директно през мрежата се захваща към основата от старите плочки, които скриваме и след няколко дни имаме готова баня. Третия грунт, който вече е двукомпонентен, Reform, той е на водна основа и се ползва винаги, когато правим системи на водна основа. Последният грунт, който се казва Аграпанте, е двукомпонентен грунт, епоксиден без солвенти, който се използва преди направен на саморазливен пот или индустриална настилка.